Какво става, хора? И днес ще ви покажа как да правите трикчета с именно едно известно нещо, което наскоро го създадоха, и то е Ninja Spinner. Това е горе-долу като имитация на нож пеперутка. Аз вече за един месец съм станал професионалист, както виждате. Но днес ще ви уча на лесните трикчета, като започнем с най-нормален трик, който се казва. Ако искате да ви по-удобно, седнете така. И първият трик е ето той. Това е по-голямата част на backwards. Backwards, ако не знаете как се прави, сега ще ви покажа. Слагате си пръста ето тук, горе в средата и натискате ето така. И после, като го натиснете така, то се извъртва и след това си отаковате пръста нагоре. И така го забързате. Да. Следващ този трик се казва rightwards. Този се казва backwards. Един от нужните трикове за комбота, но за трикче не ти е нужен. И сега ще ви кажа rightwards. Оп, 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 оп. Защо е rightwards? Защото това е като backwards, rightwards. Да. Rightwards, backwards, rightwards. Тук е същото, което правите в backwards, само дето като направите така и го върнете, си движите ръката на дясно или на ляво. Наляво ще е по-трудно. Аз и наляво мога, но просто лявото е по-трудно, ако го правите с дясна ръка, ако сте десничар, нали? А и той е различен трик, това наляво, той е leftwards. Съвсем различно име. И така, хора, продължаваме. Всеки знае този трик вече. Сигурно всички си смятате, че ето този трик е първия, но това е просто въртене на пръст в един от комботата CDX, който до някъде го мога, не чак толкова, защото заради въртено е доста трудно. Опа. Да, после трябва веднага е така да го завъртиш.
Веднага просто трябва да го завъртиш. След ето този. Може би най-трудният трик е шик, Аз не го мога, това е ужасно трудно. Значи правиш така. И го завъртваш толкова бързо. След това то излита от пръста ти и трябва да направиш така. Това е ужасно трудно. Така, следващ трик. Този трик е много лесен, тъй като няма да ми свърши, няма да обяснявам как се прави, ще се научите, тъй като нямам много време, имам 8 минути, вече съм на 5-та минута, затова просто ще ви покажа втория трик, който е ето той. Чайна. Всъщност той е ето така, на slow motion. Сега, следващ трик. Сянго. Много труден трик. Той трябва да го направите със среден пръст. Или с ето пръст, ако сте добри. Много лесен трик. Сега ще ви науча всъщност, тъй като този е най-трудният от всичките. Много е лесен според мен. Сяго. Доста лесен трик. Сега ще ви науча всъщност как е. Значи, тръгвате така, така, така и така. Обаче, вижте, е така, така, така и връщате го и е така. Значи е така, така, така и така и така. Но за да го правите, както знаете, пръстът ви трябва да е на средата, за да обръщате самия нинджа спинер. И последен трик от най-трудният трик от всичките, но е от категорията на лесните трикове. И той е всъщност ето това. Сега. Хоп, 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 хоп. Сега. Хоп, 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 хоп и хоп. Надявам се, че ви е харесало клипчето. Надявам се, че ви е харесало.